Здравейте! Днес ще ви разкажа неща за България, които почти никой не знае. Готови ли сте за едно вълнуващо пътешествие? България е една от най-старите държави в Европа. Основана през 681 година, тя е единствената, която никога не е променяла името си. Знаехте ли това? Тук природата и историята се сливат в едно невероятно спокойствие. Погледнете тази красота! В България се намира най-старото обработено злато в света. Открито е във Варненския некропол и е на повече от 6000 години. Нашата азбука, кирилицата, се използва от над 250 милиона души по света. Тя е третата официална азбука на Европейския съюз. Българското кисело мляко е световно известно. Тайната – бактерията Lactobacillus bulgaricus, която се среща естествено само тук. Природата тук е създала форми, които изглеждат като от друга планета. Не е ли изумително? България произвежда до 85% от розовото масло в света. Розовата долина е мястото, където се ражда ароматът на най-скъпите парфюми. Първият цифров компютър в света е създаден с участието на българин Джон Атанасов. Гордеем се с нашите откриватели. И нещо много объркващо. В България кимаме за не и клатим глава за да. Можете ли да си го представите? Историята на България диша във всяко кътче на Черноморското ни крайбрежие. Просто се насладете на гледката. Българската армия никога не е губила своя знаме в битка. Това е доказателство за невероятния дух и храброст на нашия народ. Знаете ли, че България е втора в Европа по брой минерални извори след Исландия? Имаме стотици лековити извори. Българската народна песен «Излел е Дельо Хайдутин» лети в космоса на борда на Voyager. Ние сме част от галактическото наследство. Зимата в българските планини е като приказка. Кой не би искал да е там в момента? България е на трето място в Европа по брой археологически паметници. Веднага след Италия и Гърция. Внушително, нали? Пловдив е един от най-старите постоянно населени градове в света, на повече от 8000 години, по-стар от Рим и Атина. На 1 март всички си подаряваме мартеници за здраве. Тази бяло-червена традиция е уникална за нас и нашите съседи. Мирът, който природата ни дава, е безценен. България е истинско съкровище от планини и езера. Древният български календар е обявен от ЮНЕСКО за най-точния в света. Нашите предци са били невероятни астрономи. Първата жена в света, участвала във военен полет, е българката Райна Касабова. Жените в България винаги са били смели. В България има пещера, наречена Очите на Бога. Природата буквално ви гледа от небето там. Посещавали ли сте я? Традициите ни са живи и до днес. Кукерите гонят злите сили с танци и много шум. Харесват ли ви костюмите им? Ако тези факти ви харесаха, не забравяйте да се абонирате за канала. Оставете коментар с вашето мнение. Какво мислите? Кой от всички тези факти ви изненада най-много? Напишете в коментарите, очаквам ги с нетърпение. Кой е вашият фаворит? Благодаря, че бяхте с мен. България ви очаква. До следващия път. До скоро!